Силно се надявам, че следващите инстанции на съда ще потвърдат тази присъда. Но дори и да не го направят, за мен това е един успех. За колегите, за които сме работили, с които сме хвърляли усилия тези 3 месеца, това показва, че нашия труд не е отишъл на вятъра. Че всъщност тези усилия, които сме вложили, този доклад, който сме направили, тези факти, които сме изнесли пред обществеността, са истина. Това е потвърждението на съда и аз от този факт съм доволен. Естествено, че всеки има право на 2-3 инстанционно обжалване и да се бори за своите права. Но за мен, пак казвам, това е един успех.